Здравейте! Сега ще попитаме картите за съобщения за вас. Може да е за конкретния момент, а може и за по принцип нещо, което имате нужда да се сетите за него. Имаме два камъка и една шишарка, като може да се свържете с тях, да ги усетите и да изберете едно или две или най-добре едно от нещата, които да усетите как ви вика, че това е вашата група. Това е перит. Това е карнеол. И това е шишарка. Усетете ги, почувствайте ги. И ако сте готови, ще започнем с шишарката. Тези от вас, които си избраха шишарката, имаме осмица чаши, четворка жезли и от другото тесте тези две същества. При вас съобщението е много ясно, което е много хубаво. Съобщението е свързано с това да пускате с лекота минали събития, неща от миналото, убеждения, мисли, каквото и да е, през което сте преминали. Да го пуснете, ако вече не ви върши работа. За някой от вас това може да е конкретна ситуация, която е станала и вече е време да си тръгнете от нея, да я пуснете, може да се изразите емоционално и по този начин сигурно да освободите болката, която е във вас и да си позволите да празнувате живота отново. Ако се е случило нещо, което не може да пуснете и заради него сте в тъга или в чувство на вина или срам или каквото и да е, може да пуснете всички тия емоции по някакъв начин, като вие ще усетите кой начин е най-добър и да си позволите вече да е време за празник, да празнувате живота. Точно тази карта казва също това, както и тези две, че живота е направен от различни цикли, в които преминаваме през различни неща и просто е дошло време за нов цикъл в живота ви. Нещо старо, някаква стара страница се затваря и се отваря нова, която тази карта пък е свързана с това, че както паяците седят в средата на паяжината и около тях създават паяжина, по същия начин ние може да изберем какво да създаваме в живота си, след като пуснем вече тази стара ситуация. И че във вас е потенциала и контрола, не точно не е контрол, по-скоро потенциала за създаване на вашата реалност и за живота напред. И да поставите основи в живота си, които са породени от радост и породени от чувство на любов към живота. Ако имате да си простите за нещо, направете го, няма смисъл да се държите зле към себе си за някаква минала грешка, която не може да се върне времето назад. Вие един вид, ако премисляте постоянно какво е можело да е различно, какво е можело да стане по по-добър начин, по този начин вие хабите времето си, енергията си в нещо, което е безсмислено. Няма какво да стане вече. Отворете новата страница и затворете старата и най-вероятно ще дойде нова лекота в живота ви, ново чувство на радост. Ако няма конкретна такава ситуация във вашия живот, то това е съобщение за принцип просто да пускате с по-голяма лекота и да имате доверие, че живота ще отвори за вас нов потенциал и вие може да се разгърнете в този нов потенциал и може да
да направите каквото си искате в него. Свободни сте да творите живота, който си искате. И така, кратко и ясно беше вашето съобщение. Надявам се да ви е помогнало. Ако искате лична консултация с карти Таро, може да ми пишете. Имам контакти в описанието на видеото. Продължаваме с Карнеола. Интересното за Карнеола е, че работи с енергиите на втора чакра, а втората чакра е свързана с удоволствието и насладата от живота. Може би имате нужда да се свържете повече с насладата в живота. Другото интересно при вас е, че имаме само мечове. А мечовете репрезентират елемента на въздуха, така че може би имате въздух в наталната си карта, везни, близнаци, водолей, или просто много сте започнали да премисляте нещата и да сте много в главата си. Тези мисли, които често си мислите, има възможност да не са така... да не са най-доброто нещо, което може да си мислите. И съобщението за вас е да влезете в тялото си, да минете от мислите си в това какво се случва във вас, къде усещате нещата, които усещате, какво се случва в физическото пространство, как се чувствате чисто физически. Може да започнете така да се свързвате повече с тялото си, тъй като може да сте така леко да сте зациклили в главата си, да вярвате прекалено много на мислите си и да не може да вземете някакво решение в живота си, защото сте така много... в мислите си, които може да ви лъжат. Може би нещата не са толкова трагични. А дори да са трагични, пак мислите имат възможност да ни съсипват много повече, отколкото го прави реалността. Може да е конкретна ситуация, може просто да сте по-тревожен човек и да сте често в мислите си, и съвета е да се върнете в тялото си и да започнете да се грижите за себе си. Като това може да стане като поговорите с някой професионалист, специалист по това, с което имате проблем. Като се погрижите за себе си, тази карта е точно self-care, грижа към себе си. Тази карта е свързана с страданието, което имаме възможност да трансформираме. Може да мислите много за някакви неща, които други хора са ви... да обвинявате хората и така нататък. Това са нормални човешки неща, няма защо да се притеснявате, но може би си вредите в момента с мислите си. Тази карта говори за това, че когато имате да взимате решение, може да се запитате, това решение с грижа за себе си ли е, или по-скоро е неглижиране на себе си. Може да се погрижите за емоционалните си нужди, за физическите си нужди. Просто да си отделите повече внимание. Вместо да слушате само мислите си, да се погрижите за себе си. Ако изпитвате емоционална болка, да се погрижите за нея, да я усетите, да я видите, да се свържете с сърцето си, да се обградите с хора, които са така които имат предвид вашите емоционални нужди, например. Не с такива, които ви казват просто да се стегнете. И най-важното е да не вярвате на вътрешния критик, който постоянно така има тенденцията да ви принизява надолу. Грижа към себе си е, може би, ключовото при вас. И връзка с тялото повече, защото в главата ми... другото нещо, което може да направите вместо връзка с тялото, т.е. заедно с това, е просто да наблюдавате какво се случва в ума ви. С състрадание към мислите си и с емпатия към мислите си, да не се опитвате да се борите срещу това какво става във вас, а по-скоро да чуете и да изслушате историята му, без да
без да си казвате, да, това е нещо наистина много страшно. Ами, да, може би, ако се чувствате, че имате нужда от някакъв вид терапия, това е знак, че ще е добро решение. Но като цяло грижа към себе си, връзка с тялото и наблюдаване на мислите безпристрастно, но с емпатия. Това е съобщението за вас. И повече наслада от живота, когато се усетите, че може да си го позволите. И да, това е съобщението за вас. Надявам се да ви е било полезно. Продължаваме нататък с този пирит. И тези от вас, които са си избрали пирита. Четворка чаши, тройка чаши и колесницата. Ами, при вас има една такава специфична енергия на помотване. Това не значи, че не правите много неща в живота си, но по-скоро, че може да сте си останали прекалено много в комфортната зона. Някои от вас скоро може да са излезли от нея и да са направили нещо много вдъхновяващо. И това е съобщение, че ви липсва вдъхновение и че трябва съзнателно да търсите вдъхновение в живота си. По какъв начин, кое ви вдъхновява? Кое ви кара да се чувствате живи? Кое ви кара да гледате напред в бъдещето и да се радвате и да имате нови идеи, нова енергия, ново вдъхновение? Това е съобщението за вас. И да спрете да се помотвате в комфортната си зона някакси, да излезете от тая летаргия. За някой от вас това може да е конкретна ситуация в момента, за други може да е така по-генерално чувство. Имаме и тези други карти, които тази карта, също както и тази, означават да вземете предвид вашето вдъхновение и да търсите неща извън комфортната си зона, които ви вдъхновяват. И е по-конкретно свързана с планината и планинската енергия, така че може да се ориентирате към някоя планина, ако ви се разхожда, или като цяло към нещо по-out of the box, нещо извън рутината. И да последвате това вдъхновение. А тази карта, наобратно, е свързана с това, че някой има нужда от вашата медицина, вашата енергия, вашия смисъл на душата, един вид, вашата мисия на душата. И когато се помотвате или стоите в... надявам се, не ви обичам с тази дума помотвам се, имам предвид, че не взимате не инициирате. Ако не инициирате нищо в живота си, стоите пасивни, хората, които биха били облагодетелствани от вашата енергия, ще останат едно гладни, така да се каже. И съобщението е да вземете нещата в свои ръце, да направите нужните промени и когато почувствате, че имате какво да дадете, да го дадете. Като всеки от нас има различна медицина, така да се каже, свързана с нашата душа. И някой в момента, конкретен човек или много хора се нуждаят от вашата медицина, но тя ще се появи, ще се изрази, когато вземете силата във ваши ръце, когато се вдъхновите малко или много извън комфортната си зона. Да, това е за вас. Не дайте да стоите в комфортната си зона. Вървете на планина. И да, споделяйте открито с другите хора това, което имате да дадете. Това може да е някакъв вид изкуство, може да е музика, може да е въобще нещото, което ви вика в момента. Нещото, което иска да се изрази чрез вас. И така, надявам се ви е било полезно. Ако решите, че искате лична консултация, може да ми пишете. И благодаря.
Благодаря, че гледахте. До следващия път.